Здравейте, хора! Аз съм Михайла и днес ще си говорим за летният флирт, защото лятото идва. Хора, днес ще си говорим за това, че случат ли се летните флиртове, не трябва да обръщате всичкото това на нещо сериозно. Много от вас биха съгласили с мен, че лятото на кого трябва гадже? На никой. Отиваме да море и отиваме да се забавляваме и да търсим момчета и момичета. Това, което се случва през лятото, си остава само и единствено за лятото. Там, където се е случило, там си остава. Всеки един от нас отива да се забавлява. Лятото е за забавления, не за някакви драми и гаджета и мескъса. Знае какво ще бра? Ужас! Развали ми ваканцията и решавате отидете заедно на море, пък се карате там, пък той става и си тръгва, ти ставаш и си тръгваш и се разваляте. Цялото настроение и атмосфера, разбира се, и на тези около вас. Затова, без гаджета. Искам да ви разкажа една история. Миналото лято на море, аз Умян и едни наши приятели. И те бяха, нали, гаджета. И отиваме всички, нали, на вечеря, при което те не спряха да се целуват, натискат и така нататък. Искам да ви кажа, че това толкова ме изтощи, че няма накъде. Разбирате ли, че аз, че само просто брах дните, в които тези хора ще си тръгнат и ще му остават на мира. Защото наистина на морето, ти си на морето, нямаш гадже, чувстваш се едва ли не, деца вика, самотен и, нали, почваш да търсиш вече флирта. И те се целуват пред тебе. Ало! Нищо де, шегувам се, всеки трябва да се обичате. Но въпросът е, че на мен беше неприятно, казвам ви го, беше гадно. Всъщност, разбира се, ако сте щастливи и нещата ви се получават, сега дали е лято, пролет, есен, зима, абсолютно се тая. Живейте си за момента лятото, пък каквото стане, стане. Искам да ви кажа, че аз всъщност, когато срещнах моята лятна забивка и се превърна в сериозна, всъщност аз нещо, последното нещо на планетата Земя, което очаквах, е да стане нещо сериозно. Очаквайте неочакваното и кой знае, може тази лятна забивка да се превърне в нещо сериозно и в нещо много хубаво и още по-хубаво, защото все пак знаете, че лятната забивка е нещо много по-специално, защото е лятото от зимната, примерно, защото зимата е студено, мръзненещия сет, и всъщност единството хубаво нещо е всъщност забивката, но пък лятото бонус две точки. Така че просто се оставете на течението, нека да се случат нещата около вас, вие си почивайте, печете се на плажа, хапвайте си, пивайте си, чипкайте си се в моренцето или в басейнчето. Имайте си лятна любов, но не се спичайте. Оставете се на течението заедно с морето, просто деца вика, не деца вика това, аз си го измисля. Влизате си в морето и си плувате в него, то ще ви отведе на някой бряг. Михайла Велко. Мога почна да правя мъдрости, ако искате. И затова, наистина, забавлявайте се, лятото предстои. Надявам се всички да си намерите хубавата лятна любов, пък дано и на някой да се случи да е целогодишна, ама после другото лято искам да го зарежете пак, за да шегувам се. Е, хора, изводът. Не се ангажирайте, защото това е летен флирт. Е, това беше от мен. Лайквайте, шервайте, коментирайте, споделяйте и ако имате идеи за нови теми, пишете отдолу в коментарите. И ако някой от вас има лятна забивка и даже почна от сега, защото все пак вече идва юни и вече идва лятото, така или иначе, може да ми пише отдолу в коментарите. И бих казала весело лято, обаче тази очи се много повече никога няма да се видим, затова лек ден!